Днес играхме на един нов мод Майнкрафт, където този път аз и Бургера трябваше да се опитаме да превъртим Майнкрафт, като ако спрем да летим, ние умираме. Като това означаваше, че просто ние имаме литри и през цялото време ние трябваше да правим различни паркури, докато най-накрая не стигнем до дракона и не го пребием с някои интересни неща, които ни позволяваше мапа. Но като цяло този клип беше страшно забавен, така че не забравяйте да гледате до край и да се абонирате, опитваме да стигнем 100 000 абоната преди началото на лятото, така че ако не сте абонирали, абонирайте се, а сега продължавайте напред с клипа. О, Мими, какво правиш тук? Чакай, чуваш ли трапдора? Не. Защо ти не го отваряш? Ти скапан търп. Не мога, аз не съм опит. Шанс, карам. А, what? Кво? Това мога го взимам, да. What do you mean? Не можеш. Ето мога. Вземи го. Ето и аз го взех. What the fuck? Hello? Чакай, я го махни. Ето? При мен го има в момента. Кво? От там. Ето. Не е вярно. Напротив, там е. Ти си скапан тъп. Просто. Ти си много скапан тъп. Брат, чай, обнима ти покажа един трик с трапдора. Той е далеч, той. Ага, да. Чуй звука. И? Бургере? Ехо, до сега играл ли си Майнкрафт? Брато, брутално. О, не. Аз хващам тежко аутизъм. Буре, не. Чай, виждаш мода на парите. Да. О, ми. Хващам кринч, натискам бутона. Чао, бургере. О, хелоу. А, искаш ли да паднеш? Чай, шугум се. Живот. Ето, от тук да се нахраниш. Шкайз, дали ми. За дебели като тебе. Ако искаш да се нахраниш. Там! Ко? А! Не! Ама, чакай, то ми дава и на мене фойерверки, между другото ти като минеш. Окей. Okay. Ама на мен не ми дава, what? Ти си скапан тъп. А, ето, дай. Аз умрях. Аз малко умрях. Че аз трябва да се през нея. Е, много шит, Шерлок. Ти скапан тъп ли си? Естествено, че трябва да минеш точно през нея. А, ето го, бе. Ага, окей. Искам да взема фойерверка. Аре. Така, една там. Ти тъп ли си или си скапан тъп? Хелло. Така, не, бе, ти скапан. А, дай ми литра. Оп. Да, пак. Дай ми литрата. Не, бе. Падай долу, мърсо. Дай ми литрата сега долу. Кво става, боксе? Кво става? Не знам, ще бием. Кво става там долу? Не знам. Добре, искаш ли минеш скапанта? Е, литра. Там долу, боксе. Ти си скапан тъп, тревата даже те спасява да не те бия. Ще набия. Ми. Айде, стелите. Аха, добре, мерси. И сега, те ще ли умреш, а? Някъде на тука трябваше... А, what? Какво направи? What? Прежър плейта цъкна. О, това ли? Аха. Да. Ето, сега кой ще трепе, а? Скапан. Аха. Не! А, next level, добре. Че, елитра, трябва ми елитра отново. Бъде, бъде добър, мерси. Тя какво правим? Тук изобщо трябва ли да се лети, бе? Не знам. Тук трябва да се направи нещо. Водата? А? Добре, чакай. Ето от тук трябва да се лети. Ето го е. Това е кринч. А, next level ли? Какво? А? What? Не, чакай. Не го натискай, чакай. Това е нещо фейк. Със сигурност. Hello? Няма как да е това. Не, чакай, ти май трябва да почнеш от началото да летиш. Ама аз също съм тъпна, бе. Да, то мене дори не ми дава да лета по дяволите. Чакай. Hello? Брат, мене ме забива, бе. Мене ме забива в тавана, врато. Ето. Ама не, мене не ми дава да тръгвам да лета от началото. О, мен ми лагва на гъзбоч. О, не бе, аз се удрям в тавана. Ехо. Добре, чакай. Не, what? Аз дори не се удрям в тавана, аз се удрям в нещо друго. При тебе? Ей, какво е това нещо тук, бе? Добре, чакай. О, майко ми на ум! Не, това не се прави така. Тук се удръш. А, не мога ми, да. Тук е невъзможно вече. Тук не мисля, че е така. Ама... Ей! Къде си ми крилата? Не знам. Така. О! Брато, ей, и на мене... О, ми! Бре, аз го минах. А? Фу? Ама златото е фейк! Златото е фейк! А? Трябваше просто да натиснем next level. Буквално беше това.
Добре, а бро, ти изобщо знаеш... Спираме буташ ти скапан... Скапан... Скапан тър. Аз съм на предното ниво са. Ей, шанс, какво се направи? Правим тука сега? Не. What the fuck? Добре, чакай малко. Обаче май трябва да се направи нещо на миналото ниво. Защото може би има нещо в това злато. Иначе, каква е логиката да го има това злато? Ай, там има портал, бе, ретард. Гли. Не, бе, чакай, скапан тъп. Ела, тук има портал. Добре, идвам. Ама ти искаш ли да не бъдеш мега скапан тъп или искаш да бъдеш... Ми, аз си влизам в портала, чоп. Има портал, бе! Ей, ще на... О, аз умрях. What the fuck? А, ама сега ме спавам тука. Добре, чай. Интерсепшън, какво? Е така, инсепшън. Какво трябва да означава това? А, ето, тук има рингове. Аааа, разбирам. Ама, е, има просто. Ти откъде си взел фойерверки? Мога ли и аз? Аз си имам. Мога ли и аз? О, не, о, не, о, не. Ама аз нямам. Аз нямам. Какво да правя? Помощ! Айде, фават. Чакай, какво? Тук всъщност не, шо ме спамва тука? Ало? Ей, разбавваме флавата! What? Ама чай, на това ниво май не ти трябват фойерверки всъщност. Ама аз не разбавам флавата, бе! Ти скапам тъп! А, ето, на мен ми даде сега фойерверка от тука. И сега насам. А, ехо? Ама брато, аз се... Ама това би трябва да ни дава фойерверка. А то не ни, май. Ама, аз съм в нищото в момента. Как така си в нищото? Чакай, аз съм... Мен ме разбавваше флавата, бе, от... What? Добре, чакай. При малко от тука, добре, взех една фойерверка. Ма, чай, и сега насам. Чакай малко, това е невъзможно! Ехо, сега скапан тъп, случай да имаш фойерверки? Не, нямам. Си скапан тъп, как ги схъби? Изобщо. Имах само една. Ти си много скапан тъп, знаеш ли? Ето аз минавам. И аз минавам. От тука, да. Айде сега да отидеш напред и да видиш. Така, от тука, бам. Това не ми даде фойерверк. Та трябваше ми даде фойерверк. Ехо? А, ето, на мен ми даде две даже. Аха, ти си букук. Ти си скапан тъп. А, ето сега на мен ми даде фойерверка. Чакай, what? Добре, така. А, пак ме респамва тука, бе. Мисля, че трябва един по един да се прави. Нещо такова, бам. Добре, две фойерверки. Цял тука, така. Чакай, бургере. Не читвай нищо. Аз съм Ерик врата. Аз съм при някаква врата. Коста, аз съм за теб. Аха, да, ти скапан тъп. Е, там е спана. Не. Я пътни до. Чакай, не. Откъде имаш фойерверка? What? Рад дойдеш, искаш ли? Едно в едно пред KFC? Не, стой си там в KFC, до. Какво искаш да кажеш, че не харесваш KFC? Е, боксе. Е, добре, аз си... аз тук намерих нещо. Бруре, сега ще ти дам възможност. Си скапан тъп. Слез долу, ела да се... Ми. Как там долу, боксе? Добре, знаеш какво, топличко е. При те там горе топличко ли, а? Я пъдни там, си изпържи веднъж за бъдни. Ей, ще набия, ела долу. О, ми. Добре, бе, откъде имаш скапан фърмерка? Какво става, боксе? Нищо, еф, знаеш какво, аз влизам, чао. Да, запали си там, не се въщи повече. Добре, аз влязох, чао. Да, знам те, че шифтваш там долу и ме кампиш на вратата, не е нужда. Да, окей. Добре, да знаеш. What? Няма са, тук вече сме в енда. Аха, виждам ти, никне има ретард. Да, защото той е надолу. Той има път надолу. Аха, епа, ходи си. Аз ще седа тука, мен ми е много приятно. Къде е дъцото само да... Дъцото ми трябва. Бурере, ела при мене. Трябва да сме двамата тук. Аха, о, ми виждам ти крилото там как ме капиш, искаш да ме убиш. Какво крило? А, пак ти видях крилото. Къде? Ехо? На вратата. Какво? Не е вярно това. Чай, знаеш какво ще направи един трик, стои се. Да, какъв трика? А! Не! Добре, чай, и аз се връщам, имаше още един път. Чай, и аз се връщам. Имаше още един път. Искам да видя какво има на този път. Ооо, мен пак ме бъгна, бе. Еми, какво ти кажа, значи мапмейкъра не харесва слаби хора като тебе и просто не ги харесва. Това е. Така, аз идвам насам, бам. И това не ми даде фойерверка! Охо, айде, фокси, коста. Видях те да падаш някаква лава. Макни, бе, скапан тъп. Ти падаш някаква лава, чули ме?
На теб сега ти дава фуерверките, като аз минавам през това, нали? На теб ти дава фуерверки, нали? Не, това е кринч! Това е много кринге! Това е прекалено кринге! Я, още фуерверки ми дай. Добре. Аз вече съм okay. Да, разбирам. На мен не ми е дало нито една фуерверка. Все още. Просто казвам. Това път ще ми дадеш ли фуерверка? Плиз? Иначе... Ааа, мерси! Добре. Цял тук. Аре, трябва ми фуерверки! О, добре, а това дава ли? Не. What the fuck? Аз пак съм тук. Да, ти си капан тъп. Нали знаеш? Ай! Остава пък се! Добре, знаеш какво? В момента имам безплатна фуерверка. Сега пак ще отида да видя какво имаше на другата страна. Така. А друга страна, бъд. На другата страна? Ти не знаеш за другата страна ли? Оп. Да, е, ходи си там, аз ще се тук си ме добре. От тука насам? А? А, то това е юзлес! То това е юзлес, то няма нищо на другата страна. Еми, пореле, аз мисля да ти кажа, здрасти. А, тебе те няма? А, боксе, как е там долу, бе? Какво? Надолу, бе. Стой си там горе, аз влизам, чел. Аха, повярвах ти да знаеш. Еми, добре, вярвай ми ако искаш. 3, 2, 1. О, хелло. А, what? О! What the fuck? Suffocate-нах се. Diamond ring. Пореле, тук трябва да направим някакви неща. Идвам, човек. Трябва да крафнем някакви даймонд рингове, магма рингове, глупости, неща и накрая да убием дракона. Защо трябва пак да убием дракона, бе? Не, бе, брато! Найс, get up. Оо, what the fuck? Найс, много си добър на играта. Много си добър. Аз как да го погледна, мислих, че е NPC. 15 фаерворка. Резистанс. Чей, оу, ние просто май трябва да вземем... май сега можем да се енчантнем, ако искаме. Окей. Има някакъв паркур. Някакъв паркур е, тебе ще паркурна. Какъв паркур те го не ехо? Си някакъв скапан тъп. Така да. Аз ще си енчант на лъка, гледаш ли? Пам, пънч! Пауър 4, пънч 1! Що си енчантнеш главата? Аз съм енчантнал вече, затова не съм толкова тъп, колко тебе. Разбираш? Ти с енчантната глава си по-тъп от мен. Добре, добре, окей. What the fuck? Меча ми стана Sharpness 4, Unbreaking 3, Fire Aspect 2. Бори, да влизам в Фенда. Да влизаш в Фенда, не знам. Трябва ли да влизаме в Фенда? А, гирап! Аха. Но уши черлок. Чак сега ли го видя? Не, бе! Чей, молесите съм... Чей, молесите съм меч. Не! Не, бе! Скъпан! Тъп! Чао! А ти имаш ли фуерверки? Въпросно. А, what? Не! О! Чакай! What? Аха, дай... What? Чей, какво? Аз съм стъкнат тук долу. Ама тези рингове би трябвало да дават неща, май. О, ето, това ми даде фуерверки. Това ми даде 15 фуерверки и някой ми дават ефекти. Ай, бъди, тука, бе. Не. Ай, газ, газ към... Чай, ти къде си? Ако искаш му да ти... Как успя? Как успя? Как може да си толкова бургера, че да паднеш във войда, разбираш ли? Писал, това само от скапан тъп като бургера може да го направи. Никой друг не може да го постигне. Аха, да, Blast Protection, я си... Така... Аз в момента си взимам колкото се може повече фуерверки. Имам 40! аз мисля набързо да направя то така. Пап! А! За малко ще я съм убия. Бум! Уре, ти къде си? Аз тук вече пребивам дракона, не знам за тебе. Ето би си го. Така ли? Аз да го убия. Аз си се да тук. Много добре, без някакъв... Не, ще го пусти. Добре, аз ще го убия и след това ще дойда за тебе, казвам ти. Така... Бум. А, буриле. Хело. А, не, чакай, аз съм сшкух. Чакай. Я падай, бе. Да, найс. Найс трай. Така. Аре. Ема ми, бе. Не, бе. А ти си изгубили си айтемите, като падна във войда? Да. А, не може да си толкова соп. Защото не си минал през Diamond Ring-а. Има един Diamond Ring, който дава неща. Ама искам да видя и магмата, какво дава? What? Магмата дава ли нещо?
Я, ти си там при ефектите, я ме кажи, магмата пише ли, че дал нещо, а? В ефекти, бе, ретар. Ти скапан тъпли си, превледаш в портала, пише някои неща. А, ти си тука. А, хелло. Нямаш фойерверки, нали? Аз имам 45 вече. А, отиваш. О, не. Как може си бургера? Разбираш ли? Имам един въпрос към теб. Как си измислил името бургера? Бургер мърдър. Как? Търси някакъв наркоман за да го измислиш. Как си измислил Shadow of Fox, брато, да си бил някакъв мега фен на Васето. Какво ме блокира въобще, бе, братан? Нищо не ме блокира. Майка ти, разбираш ли? Ага, добре, мамо. Абе, тук има бариер блокове, бе! Ей! Къде има бариер блокове? Там има бариер блокове! Ти чак сега... Буквално повърхността е равна, брато, и се удрам. Чак сега, ли разбра, че има бариер блокове там? Аре, това е толкова кринч, ехо! Буквално трябва да чупа това, за да мога да направя бум. Ой, как е възможно това? Как не трябва знам. Минал там? Еми, като се казваш бургера, всичко е възможно. Мисъл, що ми има толкова... Падна в бойта. Как си минал там, what the fuck? Еми, това ти кажа, скил! За сигурност нямаше... Я ме ела тук, сака, знаеш много мършо. Ела ми тук са. Същи. Аз? Защо аз? Съм ти направил? Ела. Ще виж ти. Магма куба дава някакви, магма оринга дава някакви неща. Бато! Бато! Това е въпросът, аз не знам дали дава нещо. Бурира, бе. Вече се отчаивам, разбираш ли? Нито един оринг не ми дава ракети, бе, ретард. Еми, ти си скапан тъп, има един, който дава. Ти трябва да го намериш. Късмет. А, да. Бурира, аре, бе, къде си? Дай да се побием. Ако не е възможно да стигнеш, бе! Не! Добре, знаеш какво? Айде, идвам при тебе. Значи, ще бъда толкова добър с теб, че ще ти дам две фойерверки. Кей си, сам ти две фойерверки тук. Сега... А, чакай. Не бе, защо ме биеш мене? Ехо! Аз ти давам две фойерверки, не ги ли искаш? Не ги ли искаш? Защо не ми каза така порано? Си много скапан тъп, знаеш ли? Така. Not today, asshole. Да. Ама, как ми биеш пръстите ми, бе? Алло? Просто целих кръчето. Ама то това, ама... Ама... Еми, не знам. Шанс, какво се направи? Играта просто също не те харесва. Ти слабия, брато. Ела с мечвато, нещо да има шо. Искаш ли? Искаш ли ми дадеш мечвато едно в едно пред KFC, а? Айде. Пред KFC съм. Айде, ела, после ще накрана хубаво в KFC. Ааа. Кът ми дош. Тебе ли ще се зарадва за това? Ще го нахраниш и него. А? Ааа! Да, аз ще остава да умръш тогъня. Ей, ти си на креатив, не е честно. Не съм на креатив, имам щит. Опа. Добре, ще правиш ли нещо или ще ме гледаш? Ти ще правиш ли... Ооо, лека, лек смеша! Лек смеша! Лека бог! Не, просто щита на къде. Ти ще гуваш ли с мене, what the fuck? Той ще... Да, ти си с това респект. Ей, ми шанс. С това респект, айде, ела ми са пък. Айде, ела ми. Да. Аха, да, е това не е чест. Пак ли ще ми идваш или? Айде. Идвам. Вече се откава. Ааа! Той да! Летваше. Къде си? Защо драконите са били толкова агресивни преди? Така? Да. Неш да кажеш? Аз имам чувство, че пак умря. Така. Ти си мега слаб. Айде, ела както трябва един бъде. Да, какво? Ау, какъв е тоя лък, бе? Power 4! Я падай там. Да, какво каза? Усахте на половинка ще има. Ще ми дадеш ли пак? А, пак ли искаш? Аре, ама без тоя лък тоя пъти. А, без лъка? Да, какво? Мисля, че си с по-силен меч. Ами, ползвай лък. Не, това мисля, че е ясно. Мисля, че е ясна победата. Ела. Искаш ли? Добре, колко пъти още искаш да те бия? Ела. Да, пак. Няма се откажа. Отново? Така ли? О, шит! Ама не по мене, бе. Каш ли? А, what? Да, пак да уби дракона. Е, тъпия дракон. Мене един път само ме уби. Е, той сложи такива на спауна. Еми, шанс. Ти как не умря, бе? А! Ха, лек смеш. Аз бях на половин сърце, колко пъти те убих подред. Е, най-накрая, ти ме биеш с файер аспекта ти. Да, ще убия и с това, ако искаш. Аз оцелих дракона. Без да искам. Така. Давай, спри, бе. Чакай, аз тук си кашлям. Ти ме биеш. Виж, имам one time оферта с тебе. Ще дойде така и ще ти кажа здрасти. И ти също ще ми кажеш здрасти.
Да. И дракона ще ти каже здрасти. А, шупик същита! Не, това е достатъчно. Прекалено много те изложих. Той е слаб, той е слаб. Прекалено много те изложих. Аз го убих с по-слабия меч, го убих два пъти. Ти колко шарпнес имаш? Слаб. Нямам шарпнес. А, така ли? Имам само нокбак. Еми ти си някакъв слаб, какво да направя? Да, сте опих със слабия меч, но пак. Да, след колко опита? Ти даже ползваш и лък. След колко опита да питам? Пет. А, да. Така, оп. Соп. А, чакай да премием дракона. Тук дракона е два пъти по-силен сигурно от новите версии, обаче. Това е невъзможно. Това е просто ненормално. Сега аз още го бия. Момчета, нямам дори шарпнес и го бих то. Изи. Да, нали? Аз още имам между 31 фойерверки. Кой е толкова слаб, че дори не може да вземе фойерверк и... А? Да, то добре, че аз минавам през ринговете и ти ги давам на тебе. Да, бе, минаваш през ринговете и ми ги давам на мене. Аз минавам в момента през ринговете. Има само един ринг, който дава фойерверки. То е невъзможно да стигнеш до повече от третия. Не е вярно. Ето, даже си взех 44 фойерверки, 60 фойерверки, стак! Стак и 9 фойерверки за късмет. Така, не знам. Ама аз си стрелям дракона. Пам, пам. Ти си много скапан тъп, ще спреш да се убиваш. Как може си акшали чак толкова слаб на играта? Смисъл, разбирам, че си слаб, ама чак толкова много. Ти са what? А, дракона ме кефи как пържа с 500 км към земята. Дракона ме кефи как си пържа верно с 400 км към земята. Така, бум. Аз съм слабия, ти умираш с фар аспект. Така, аз ще пребия дракона след 3, 2, 1, всеки момент. Аре. Не, той ще се тръгне. Я, драконе. Боле, ти ще помогнеш с нещо за дракона? Или аз ще правя всичко? Я се е бил, ти имаш бокове, поне ги използвай. Не, аз не мога ги слагам. Защото си скапан тъп, махни се от адвенчър. А, той е търда на играе на адвенчър, бе, той ясно. Ясно. Ето, той е ясно. Защо ти трябва бокове, трябва да ги използваш по някакъв начин. О, дракона, пак пържа с 5000 км към земята. А, Бориле, ти изобщо помогнеш с нещо или да си го бия? 3, 2, 1, GG. Окей. Бориле, нещо да кажеш за края на клипа или? Unsubscribe, dislike. Да, абонирайте се, лайквайте. Може да не се абонирате за Бориле, ако искате. Нещо друго, Бориле, да кажеш? А? Чай, аз си мина мапа обаче. Така, просто влизаме вътре, бап. И това еш? Easy peasy. Бориле, къде си ти? А, здрасти. Аха. Просто ще се спаункивам. Аха, слабак. Така, нещо да кажеш, а? А? Да. Имай си добре, а? О, да. Да, окей, хора, абонирайте се, лайквайте, Бориле е супер слаб. О, не, ела ми, Боку. Е, сега ще убих. Ела ми, слабак. Чао. Тамо се диск, мами, слабак. Е, сега те убих. Ела ми. Ела ми ти казвам.